За да се задвоите Android Auto към медията, влизате в сетинг. Първо трябва да си включите Bluetooth, да се свържете с медията чрез Bluetooth. Сдвояваме с медията, след което може да ви попита да се включи Wi-Fi, защото иска да се свържи с Android Auto. За да тръгне самото Android Auto, трябва и Wi-Fi също да е включен.